Господин Сираков, извините се на треньорското ръководство заради къста резервна скамейка. Означава ли това, че имате пълно доверие към Николай Костов и неговия щаб и те твърдо остават на работа? Аз съм провел вече разговор с Николай. Аз съм категоричен, че това треньорско ръководство ще продължи да работи следващата година и се надявам в близките 10 на дена да обявиме подновяването на договора на треньора. Казахте, че на пресконференцията преди точно една седмица, че скоро време ще предложите нов договор на Николай Костов. Сега цитирам по памет, едва ли точно са били. Да, разговаряме, да. И няма да има проблем. Тоест въпрос, формалност е да подпише нов договор след. Със сигурност. Имате му пълно доверие, очевидно, то се усеща. Левски в момента има треньор, от който ние сме много доволни и щастливи.